Здравейте, мили батковци и какички. Вие всичко това ми знаете вече, обаче за тея, дето загряват малка по-бавно, като ромска реалтан. Аз съм Баткови Мемет, кандидат-депутат от моята най-нова партия. Дойдох, вземах, краднах. И за всичкото, дето сега се чудите, защо да гласувам аз за Мемет? Тук съм в студиото на един независим репортерка да ми дава интервю. А дима како репортерка? Ще питаш ли да видят хората колко съм честен? Здравейте, драги зрители! Както виждате, аз съм независим репортер, а не от някоя продажна телевизия, а от моят YouTube канал Политика без граници. Както знаете, при мен няма реклама, няма мърч и няма лъжа и измама. Издържам се от хонорарите, които ми дават депутати, за да говоря тук и знаеш ли къде още? А как да не знам Patreon! Без реклама, без пристрастия. И така, да започваме, Мемет. Как така красив, харизматичен и изобщо не миришещ лошо мъж като вас реши да стане депутат? Виж сега како, понеже съм чок честна, едно към едно ще го казвам. Мърз да ми да гледам как всичката депутат краде. О, браво! А вие ще спрете кражбите ли? Нема, далги би. Просто ми омръзна да има кражба и аз да не участвам. Даже ще увеличавам кражбите малко, защото нали трябва и моята партия да се издържа от нещо. О, колко сте честен, колко сте прям. Направо бих гласувала за вас и вашата партия. Тъй като е нашумяла тема, кажете ми и вие как бихте хванали черната пантера? Въобще как бихте подходили към подобен случай? Това чок лесно е. Ще му взимам виски и бомбони. Да, знаеш, всяко коте на махалната идва при мен, като му взема виски и бомбони. Няма такъв ден да не е дошъл. И за 3 дена го фащам, опитомявам го, а пак до 800 дена, вярвайте ми, ще разплода за всяко дете в държавата да има по един черен пантера, да се играе с нея. Моля, а това не е ли опасно? Диво животно при дете. Ти ме за кой му помисля? Аз ще го правя безопасен. Ще го възпитам да ни хапи, да ни драска. Само мяу да прави. Мяуе! Мяу! Не съм убедена, но добре. Нека попитам друго, след като споменахте за деца. Какво мислите за използването на социални мрежи от деца? Аз самата имам дете и то постоянно гледа в YouTube и постоянно ми говори за сега така нашумелите brain rot. Това струва ли ви се добре за тяхното здраве? Ана, майко, дойде ми на думата ма. Аз самата съм brain rot хайван. Меметини, тромпетини, тун, сакур! Чок безопасен е тая простотия, остави детето да си забавлява. Чок ти си догред бълкасите, въпреки че голям билкон имаш като ти гледаме. Искаш ли да те ода после на вечеря някъде? Не, благодаря. Аз не се храня никога. Да, виждам. Това корем от гад станал. Ти като бременен си има. Добре, както и да е. Нека да преминем към следващият въпрос. Кажете ми какъв ви е планът за развитието на спорта и културата при младежите? Чок голям план имам. Сега ще ти го казвам. Всяко дете, откакто става 3 годишна, ще се учи да краде. Да ти казвам, няма по-добро развитие на бялата дроб и на краката и на координацията като цяло от това да бягаш бързо с краднат телевизор на ръце. От това ти го казваме. От малка и аз така тренирам. А това другото ко беше култура ли каза? Ко каза? Да, господине, култура. Какъв е планът да я развиете? Виж сега, право да ти сказвам за културата. Аз съм човек. Може да пита жената Фатмигъл какъв култур има. Или пък може сама да виждаш, да ти показвам после след репортажа, какво? Не, благодаря. А за образованието, какво бихте направили, за да го подобрите? Как ще го подобря като го махам? Живота най-добрата учител. От мен да знаеш. Виж ми мен. Не мога да чета и да пиша. Ама говна. Правилната човек познавам и депутат ще стана. Как? Нали искат основно образование за книжка? Как ще карате коли? Чок лесно е. Вече който знае да играе кючек-мечек, взима книжка. Връщам златната ера, дето всяка ром
Шофьор беше. О, колко умно! Браво, браво! Умно. И това съвсем не го казвам, защото преди интервюто ми дадохте 10 000 лева. Изобщо не сте ми давали пари. Бак те ма овца, ти по-тъпа от мен ще излезеш. Давай с въпросите, кой ми се обясняваш тук? Пари, мари. Аде, continue, please continue. Да, разбира се. Как бихте развили селските райони и по-бедните такива? Чок плани мама. Ще вкарвам хора от Индюкитай, чок ефтино. Да гледат крава, бик, овца, зарзиват. И после събираме всичкото това на пазара, продаваме. Чом голям джомби ще става, валла. А как ще ограничите внасянето на продукти от чужбина и подбиването на цените на родното производство? Разбирам, че много от нашите производители се отказват, защото е нерентабилно. Чок лесене. Ако нашите производители ми дават половината печалба, ще ограничавам чуждите. Ако чуждите ми дават половината си печалба, ще ограничавам нашите. Така, винаги ще има пари за моята партия. О, колко героично, колко умно! Вие сте най-умният политик в нашата държава. Топа е една държава, топа едни политици. Да ти казвам честно, не е най-голямата постижение на света да си най-умната политика в България. Всяка първокласник по-умен от тях. Обаче, благодаря за континента. Пак заповядайте, господине. Добре, не на последно място, какво мислите да правите с лекарите? Разбирам, че искат по-високи заплати. Какво е? Нищо няма да им дам. Да отиват на Италия, да видят хубаво ли. Там верно, повече пари ще взимат. Повече ще ги уважават. И по-добра качество на живот ще имат. Ама няма да им е хубаво, ще знаете. Моля, и защо? Как защо е? Защото придават нещо държава, придават нещо болни. Вместо да ги лекуват, те ще бягат. Ама няма страшно. И от Индюкитай ще вкарам доктория. Който ни става да гледа кравите, ще го уча да става доктор. Лично аз ще го науча. И по 500 лева всяка месец му давам. Щастлива ще е. Ами ако се разболееш, кой ще те лекува? Как ако се разболея, отивам на Италия да си лекувам при нашото лекаря, дето са избягали. Аз съм депутат, пари имам. Народа да му мисли. А как ще накарате хората да гласуват за вас? Няма да карам никой да гласува за мен. Нали знаеш, на тази държава почти никой не гласува, защото не вярват на нас честната политици. Тяхната глас ще взимам. Който не е гласувал, все едно за мен гласува, защото имам хора правят далаверата. Ще знаеш. Това е. Звучи интересно. А законно ли? Ти вместо въпроси, отговори ми задаваше. Всичко е законно, щом депутат казва. Аде сега отивам да пиша новата закони, защото да правим и други работи законни. Аде, аз ще бягам да пиша новото закон, защото ме чакат. Абака. Айде със здраве. И макар, че ми платихте за интервюто, аз не мисля да гласувам за вас. Това беше от мен, драги зрители. И внимавайте за кого гласувате, но най-вече гласувайте за някого, защото иначе гласовете ни отиват при хора като Мемет. А ние не искаме това.